Комарите, ако бяха хора, щяха да са от тези, които се му поканват навсякъде и досаждат на другите. Алкохол, купони, плажове, мацки, идвам! Ой, аз идвам. Добре бе, имам чувство, че дори всички други насекоми се събират и обсъждат колко ненавиждат комарите. Днеска опрашвам си и това едно дойде и ми усря цветята. Да. При мене пък, докато си стоя тунела, реши да се протегне и го срути. За да си отговорим на всички въпроси, поканих комарят Кирил. С него ще проведем един спокоен и позитивен разговор. Слушаме са от трепка. Какво не бе? Никой не те е канил. Отиваш да представяш хората в парка. И не само това, а и викаш и дружките си. Някаква двойка седи там, гледа залеса изведнъж и ми разваляш спокойствието. Не издържам вече, ще те убия.